Здравейте, уважаеми приятели! В навечерието на най-светлите празници и свързаните с тях тежки суфри се чувствам длъжен да ви споделя опита си в топ 10 на най-абсурдните кулинарни съчетания. Да започваме. Топ 10. Сафрит в млечен сос. Ако в някое китно капанче по родното Черноморие ви предложат подобен деликатес, бягайте надалече. Обадете се на Хей и на шеф Манчев и да се приключва в тази мъка. И децата знаят, че млякото и рибата не бива да се съчетават поради опасност от стомашни проблеми. Топ 9. Крем брюле с авокадо. Пенка от Сърклевци решила да се впусне в дебрите на фюжън кулинарията и поснала гозбата си в Инстаграм още преди да я опитала. Пенке, не тъй. Топ 8. Типичен балкански табиет. Спагети болонезе с 3 филийки хляб. Вижте, съвсем сериозно. Всяко нещо, което влезе, трябва и да излезе. А след подобна комбинация, излизането ще е дълго и мъчително. Топ 7. Водка с чипс. Ако сте закъсал шофьор на камион и нямате нищо друго, окей. Топ 6. Студена биричка с сладолед. Ако ви харесва и сте уверени в себе си, а наблизо има клозет за всеки случай, насладете се. Топ 5. Ябълки с ориз и бели червей на тикан в сладко-кисел сос. Те китайците затова копират всичко, защото каквото измислят, майка плаче. Топ 4. Обикновени вафли с лютеница. Хора секви, казало кучето и си облизало. И стигаме до върха на класацията топ 3. А топ 3 ме връща в ранното детство и ученическите години, когато оставен сам вкъщи трябваше да си подготвим уроците и съответно да се изхранвам. Тогава какво правех? Вземах една филия хляб, поръсвах я с сол, обилно с захар и я запичах в принцесника до карамелен ефект. Повярвайте ми, дори в последствие добавените горчица и кетчуп по никакъв начин не подобряваха вкусовите качества на иначе мъртвородената кулинарна гозба. И стигаме до топ 2. Мастика с кисело зеле. Това дори не ми се коментира, но присъствието му на такова ниво в класацията изисква критичния ми коментар. А той е: мастика се консумира с бяло сирене и червен домат. В редки случаи, ако сте от Стара Загора, може и с свински уши. Но с кисело зеле никога. Забранено е. По-гадно от това е само може би топ 1. А топ 1 се пада на единствената, неповторимата, прекрасната, великата, шармантната, единствената Нейно величество манджата с грозде. Разбира се, манджа с грозде не съм опитвал, но моля, който е, да остави линк в коментарите. Благодаря ви за вниманието. Какво? Яла си манджа с грозде? Сериозно ли? В какво се забърках?